трето място е изумителния гол в срещата Узбекистан-Северна Корея. Вратаря на Узбекистан изрита топката в предни позиции, но никой не подозираше даже какво ще стане след това с вратаря на Северна Корея. Много странно падане. Ето и нашите предположения. Какво може да го е препънало? А. Паднал е в локва. Б. Замерли се го с пиратка. С. Може да е бил под прицел. Нали е севернокореец? Второто място е за похотливия зрител на телевизия Скат. Имам само един въпрос. Слушам ви. То е дали така хубаво го лапаш, моето лъжи. Зрителят бележи от тройката. И господар на седмицата стана случайно съвпадащото с изборите откриване на санирани блокове в Благоевград. До Бойко Борисов и Лиляна Павлова гордо се е подредил и кмета Камбитов. Благодарим. Благодари. Забравих да благодаря. Имаме много поводи да благодариме. Карай бе! И да забравите, винаги има кой да ви подсети. И започваме с първата копка на новата черква в Благоевград. Пак благодарение. И колко парата и дадох миналия път? То парата да на куплаците я даваме, ама да не ставаме сега дребнави, нали? Извиняйте. Благодарим, господин премьер. Благодарим. Благодаря ти много, мила. Прекрасни ме нежните ти думи. Забравям, че сме без кола и вила. И чаканите от баща ти суми. 1 милион. Суми. 1 милион и 100. Суми. 2 милиона и 300. Суми. 34 милиона. Колко пара ти дадох миналия път? Новите предложения за господар на седмица след малко. Чакай, искам да ви благодарите. Ти си. Благодаря. Ще благодариш моето момиче. Хороши. Дай малко и на нея. Дай малко и на нея.